Браво на вас. Браво на вас. А брат ти къде е? Брат ми в радио. Дарик радио. А, Дарик радио. Дарик радио. Това режисър. Да, да иди при мачите. Чили баб. Чили. Бачи. Ила. Първо и та. Това е интересно. Изравняват се. Сега ще ти кажа, мамо, как се прави и става много меко. Първото изкипяване на бекото се реализира от много гледачи. Ще те затвори дядо вътре.
Ще се затворим вътре. This is the formal part of the fast. This big lump of bread keeps coming out and goes down. Честити имен ден с първото окичо от моята градина. Честити имен ден, величка. Дошли, да сте ни живи и здрави. Ето вашето чашата. Айде си, всички бъдат щастливи. Много те криви. Като тата, то кари папа. Айде, много сте сливи. Дай да направим тук така, каубой. Така ли дядо ви каже? Давай, каубой. От коя баби да му взем? Един чуй кип чухарика. Айде. Айде да хапим. За първите цикло нарциси от моята гради. Други са прицъфтяли, имам вещи. Той ще ви нахрани чудесно. Да, да имам жден ден и му желая много здраве, много хорошен. Беше ми здрав. Да си ги запомни, кои са твоите. Ние сме ученици от ЗО. Опа, какво вече? Ние сме ученици от ЗО, нямаше този период в град Варна. Вчера изкачи на вчера. Айде, мама! Ето, ами, готова. Ще ма Христоса ми. И всички наши са ученици и приятели. Така, то вече няма къде да сме, жените какво си. Айде да ви е по-близичко, ето тук е жата. Сега, бабенци, айде готово. Айде, бабенци, тонки ти, бабенци, бабенци, ти ме чунга. Няма, бабенци.
А с хората са нагледали. Да! Ами татко Динчо може и на стола, там ако не се знаеш. Няма нищо. Ще ми видеш сега. Да, празна чашка. Сега, момент, най-напред Христосвай, за да си чукаме яйца. Да. Да. Айде, както му е реда. Както му е реда от Тереза, от Мира, от татко. Христос възкреса. Христос възкреса. Така. Чакай, че аз съм взела много малката кошничка. Ти специално си взела тази кошничка? Да, бе, тя е. Може да се вземете специално. Да си избира. Добре сте ми дошли. Много се радвам. Пълна ми е трапезата, пълна ми е душа. Той има апетит. Да, той много сладичко се храни. Пиленцето. На баба Гимче. Христос възкресе ли, маме? Сега. Ето на видчето е едно жълтичко. Жълтичко ли? Да, с едно ичице. Сино ичице. Как ти, баба? Критично го гледа. Е, айди сега. Айди. Много често има едно жълтичко, дето. А що? Кажи, бе, няма проблем. Аз ще го изсипя тук, а никой не го е. Няма страшно. А, така. Защото ние ще пием без специално. Така, Тириса, покажи и какво трябва. Я напи и със кърва. Ей, скакам за мая бар. Я, Филе, давай се да видим. Твоето, с дупито. Това вече не се търпи. Я да видим. Ти си сега. Я дупито си дай. Ама чакай, кое ти е това? Та дупито. На мичето дай да жупни баба. Айде. Айде баби сега. Дай да чукаме. Айде, как ще чукаме баби? Дай сега баба да си спани мъжете. Дядо Мирко няма да се чука, защото е много маломощен. И си ти ще го бият. Иди баба, сладкото. Мира, може да го сложиш по насам да не си. Да ни ще пречи пиле. Most healthy. My chicken was the healthiest. Заповядайте, деца, да ви е сладко. Сега ми може да подавиш там това с вчера набързо направени... А, сипай пили, сипай тук. Татко ти няма да може. Той е с хлябче и мричице и сам. Мифла. Ето, мами. Искате ли нататък си служете? Куда е, който искате ли? Не бабин ти. Ай, лили на баба си, баба. Ще се фука колунки. Ами аз не бива да ям. Той не бива от тия, за съжаление. Защото са домашни и имат такава. Имат яйца. Той нищо се съжава. Ще се фука колунки, закрепила яйцето. Ето тук може да се поберехо. Аз си бе да няма проблем. Ей, тая лоша баба счупи на детето дупето. Гледай, ей, ми да. А сега ще идем с дядо да си чупнем. Хайде, баба. Дядо е толкова слабосилен. Как да ви дам това? Кифлите са страхотни. Абе, не са от най-страхотните пили. Ама... Това са и топли. Та е баба. Ти си мармалаца. Ти си една кифличка с мармалаца. Хапайте си, Рожби, да ви е сладко.